Здравейте! Вие сте с обедната емисия новини. Аз съм Елена Николова. Аз съм Антуан Попов. Аз съм Цветелина Ремичкова. Здравейте! Вие сте с новините в 18 часа. Аз съм Николай Георгиев. Ето и акцентите. България на избори за 7-ми път в рамките на 4 години. Умориха ли се гражданите да гласуват или това е нов шанс? Вижте повече в материала на Александър Ботев и Ивана Цветкова. Да, ще гласувам. За какво ще гласувате? За любимата си партия. Смятате ли, че гласа ви може да промени нещо? Не, за съжаление. Един индивидуален глас статистически не променя чак толкова, но именно като са общо заедно са означени. Не смятам, че ще го промени, но съм длъжна да гласувам. Синдикатите в столичния градски транспорт излизат на протест, а причината – неспазени обещания за повишаване на заплатите в сектора. Подробностите чуйте от репортера ни на място Петър Желев. Пепи, здравей! Здравейте! Включваме се от една от най-натоварените спирки на градския транспорт София, тук пред Народната библиотека. Зад нас можем да видим преминаващите автобуси и тролейбуси, на които има надписи протест по предните стъкла. Здравейте! Намираме се пред Столична община, където шофьори на градския транспорт провеждат протест за неспазването на споразумението за включване на бонусна система и увеличение на заплатите. Надявам се много. Да има резултат, иначе минаваме към ефективни действия. Минималната работна заплата ще нарасне от 933 на 1077 лева от началото на другата година. Според мен е положително, защото това може да засили тяхната мотивация, което от друга страна ще накара хората да работят повече и също ще накара хората да останат на работното си място. За бизнеса не е проблем. България бизнес колко искаш, хората ги мързи да работят. Нали? От опит го казвам, в днешно време идват, искат много пари да не правят нищо. Доналд Тръмп обяви победа на изборите за президент в Съединените щати. Темата следи международният ни редактор Дейвид Карайванов. Здравей! Здравей, Наде! Байдън и Тръмп ще обсъдят предаването на властта, което според сегашната администрация трябва да се случи мирно. Бурята Дана предизвика наводнения и червен код за опасно време в района на испанския град Валенсия. Ситуацията на живо следи нашия кореспондент Андриан Машев. Адриан, към теб. Здравейте, колеги! С нашия екип в момента се намираме през стадион Местая, който обаче в последната седмица не се ползва по предназначение, а напротив, той се използва за събиране на храна, вода и продукти от основна нужда. Тук на снимката зад мен можете да видите окото на бурята Милтън. Кадрите са заснети от Международната космическа станция. Стихията продължава да се движи заплашително към западното и към централното крайбрежие на щата Флорида. Здравейте, намираме се на една от най-големите ледени парзалки в София, а именно в Княжеската градина. Тя ще бъде официално открита днес в 17 часа. Всъщност именно в момента може да видим представлението на едно от момичетата от групата Ледени искри. Здравейте, вие сте с спортната емисия новини, аз съм Йордан Тенев. България приключи серията си от 8 поредни мача без загуба по катастрофален начин. Вчера България катастрофира тежко вратарят на домакините в Белфаст. Спокойно може да кажем пи чай на гол линията, нямайки абсолютно никаква работа. Здравейте, вие сте с предаването Пета четвърт. Добре дошъл, казваме на Младен в този момент. Чуваме ли се добре първо? Важно е за мен отбора да спечелим другото. Ако съм успял да си го изкарам, то ще си пролича. Здравейте, добре дошли отново при нас. Здравейте, ние сме Юси Дан и ви с предаването Бла-бла-бла. Днес ще говорим за една много сладка тема. Да, аз за това. Добре, от начало. Здравейте от нашето изнесено студио в центъра на София. Вие сте с вечерната емисия новини. Така тук бъдват си. И Кюто, може ли малко по-бавно? Включваме нашия репортер Александър Ботев, който се намира на мястото на събитието пред Столична община. Сашо, към теб. Здравейте! Намирам се пред Столична община, където преди... Обратно към вас, колеги. Благодаря си. Включваме Ния Прелджич от Брюксел с последната информация. Здравей, Ния! Здравейте от Брюксел! Сашо, снимаме вече. Здравейте, колеги! Здравейте и на всички наши преподаватели. Най-голямата ми мечта е да знам какво искам от живота и каква да ми бъде следващата крачка.
Гръцките власти забраниха придвижването на овце и кози на цялата територия на страната заради разпространението на шарк. Законът ще влезе в сила след 10 дни. Забраната се отнася до придвижването на животните по всякакви причини – разплод, огояване, паша и клане. Решението е било взето на видеоконферентен разговор. Нека чуем какво е мнението на гражданите за украсата в София. Мисля, че е доста бедничка. Страхотна, всякъде, например в НДК. Много красива украса, наистина. Общо взето не съм доволна, честно казано. Това бяха важните и любопитните събития от деня. Благодаря, че бяхте с нас. Спокойна вечер!